Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Узнай съдбата. Днешната тема, която ще направим е: кой ви наблюдава тайно и защо прави това? Отпуснете се, концентрирайте се. Нека картите да ловят енергията на хората, които ще гледат това видео. Тъй като това може да са няколко човека, ще направят 3 различни идентификации на 3 различни човека, които ви наблюдават тайно. И в последствие ще видим какви са те и защо правят това. Така, идентификация номер 1 за човек, който ви наблюдава тайно. Нека да видим каква е неговата обща енергия в 3 карти. Сега ще направим идентификация номер 2 на човек, който ви наблюдава тайно. Неговата идентификация. Неговата енергия. И трети човек, който ви наблюдава тайно. Идентификация на трети човек, който ви наблюдава тайно. Общата му енергия каква е. Тук може също така и да се прояви конкретният човек и персона. Така. Идентификация на човек номер 1. Охо! Тук даже, мили мои, идентификация на човек номер 1, който ви наблюдава тайно. Това е човек, който определено е съсредоточен в работата си. Определено е човек, който планира нещо. Може би тук да планира някакво пътуване по глобуса, който виждаме. Това е кралят на жезли. Това е много огнен човек, зодия Овен, Лъв или Стрелец. Тук това със сигурност е мъж, който се намира в енергия на определено влага енергия в някакъв проект, в някаква идея. По девятка на пентакли може дори в момента да получава някакво удовлетворение, може да получава дори допълнителни финанси за работата, която е свършил, някакво възнаграждение дори. Определено като че ли това е човек, който не е готов да споделя това, което има, тъй като той е доста огнен темперамент, има силна точка на егото, доста своенравен, пиперлив характер, буен също така, огнен, игрив, енергичен характер. Този човек в момента е в зона на отбранителност, както виждате, като че ли той тук се заявява и показва категорично, но като че ли е в зона на отбранителност. И по седмицата на жезли той в момента не иска някой друг да го достигне. Той се конкурира с някого, той не желая, може би, по една или по друга форма да бъде нарушено неговото лично спокойствие, неговият индивидуализъм. И също така, точно поради тази причина се усеща това недоверие, тази самоотбранителност и самозащита от негова страна. Това със сигурност е някакъв мъж, който ви наблюдава, много работлив, също така обича да си пие във винце, обича да остава насаме със себе си. Доста хубава енергия за човек, който си отстоява позициите и отстоява това, което има и не иска да си го дава. Тоест, бори се за това, което има с зъби и ногти. Така. Преди да преминем към човек номер 2, сега ще видим, тъй като разбрахме кой ви наблюдава тайно, какъв е този човек. Това може да бъде човек от вашето обкръжение, може да бъде колега, бивш колега, може да бъде ваш приятел, може да бъде ваш брат. Също така, ако тук някой от вас не е в комуникация с брат си или също така може да бъде и баща, също така, за тези от вас, които се намират в такива отношения, в които не комуникират с съответните персони, които изборих току-що.
Така, нека да видим сега защо този човек, специално този човек, краля на жезлите, своенравен, магнетичен, огнен и в същото време краля на жезлите е човек, на когото вие може да разчитате. Много добър приятел, събеседник и определено ако му звъннете в който и да било момент за някаква помощ, за някакво коопериране, дори този човек със сигурност може да разчитате на него. Нека да видим сега защо този човек ви наблюдава тайно, а не явно. Цепим. Защо наблюдаваш ти тайно, господине? Ами то тук става на въпрос малко или много за... така, може би той се заявява тук, иска да каже, че само съдбата ще покаже това. Защо аз наблюдавам тайно? Само съдбата ще покаже това. Каквото е писано, това ще се случи по асото на пентакли. Фортуната излезе тук и двойка на чаши. Тук определено става на въпрос за някакви начални взаимоотношения или взаимоотношения, които са в процес на развитие, но са в някаква пауза или просто скоро не са изявени, не са изразени, дори бих казала, но определено този човек ви наблюдава тайно, защото иска да ви предостави нови възможности. Иска да ви предостави нова ръка, така да ви подаде една ръка, на която вие може да... едно рамо, на което вие може да облегнете своята глава. Може да ви предложи помощ, може да ви предложи някакъв подарък. Определено съдбата тук... Това, което иска да каже той е, че само съдбата ще си окаже своето и ако е писано каквото е писано според този господин, то ще се случи под една или по друга форма. Определено тук стана въпрос за някакъв съюз по двойка на чаши, за някаква хармония, за някакви много дълбоки чувства, за някаква влюбеност дори. Така че, мили мои, имайте в предвид, че този човек, който ви наблюдава тук, със сигурност изпитва някакви много дълбоки емоции към вас самите. По колелото на съдбата, фортуната, тук се завърта фортуната. Това определено означава, че това, което ще се случи в бъдеще, ще се случи под една или по друга форма. Този човек сякаш знае, че нещо с вас самите ще се случи. Той е усетил някаква... Може би вие сте се срещали с този човек, комуникирали сте очи в очи и той под една или по друга форма е усетил някаква любов, някаква много дълбока връзка с вас, която той очевидно не може да опише тук. Ще изтегля още две карти като пояснение, за да видим защо тайно, а не явно. Но той със сигурност не иска да се заяви. Все още чака този човек. Но ще настъпи и този момент, имайте го в предвид. Той в момента като че ли е изпаднал в много дълбоки чувства. Ето и асо на чаш ще излезе тук. Това е много дълбок емоционален преход, през който този човек минава, като че ли е преживял нещо. Но със сигурност има някакви истини, има нещо, с което той се бори в момента в собствения си живот, а именно този тежък емоционален преход. Може би самият човек под една или по друга форма преминава така дълбока вътрешна емоционална промяна с самият себе си. Другото, което виждаме е тук непрестанна борба, някаква вихрушка, някаква буря, която той самият под една или по друга форма се опитва да овладее, но като че ли много не му се получава. Доста отбранителност по девятката на жезли и това, което мога да кажа е, че със сигурност този човек чака удачния момент, който да направи следващата крачка, следващата стъпка, да се заяви категорично пред вас, но на този етап, на този момент, като че ли той казва, че каквото е писано, това ще се случи. Може би трябва тук да се изчака. Добре, благодарим. Нека да видим сега за втория човек, който ви следи.
Кой е този човек, който ви следи тайно? Това е една жена, която ви следи тайно. Кралица на Пентакли. Кралица на Пентакли е жена, която определено умее да пази това, което има, умее да го съхранява, умее добре да печели. Земна стихия е тази жена или силна точка на земята има в нея. Най-вероятно е зодия това, което виждаме е, че доста силна енергия има тази жена. Тя пази това, което има, тя го отбранява, тя не иска някой друг да посегне на нейното. Виждате ли как господина тук е седнал и изобщо не си дава това, което си е неговото, не иска дори да се отваря. Дори може тук да говорим за човек, който е доста стиснат, доста така неотворен към това, което му се предоставя в друг социален кръг, след други хора, но тази жена определено доста силно ви наблюдава и има доста силна енергия. По четворка на жезли мога да кажа, че тази жена със сигурност е от семейството или е от близкият ви кръг с хора, които комуникирате. И честно казано, е жена, която много, много, много така силна енергия има. Кралицата на Пентакли е стопанка. Тя е доста така, как да ви кажа, домакиня, стопанка, хазяйка, дори бихме казали тук, която отбранява, която спестява, която пази това, което има, трудно отстъпваща жена и много трудно дава това, което има. По четворка на Пентакли тук е доста стеснителна към вас самите или подхожда към вас доста стеснително. Предубедена е за нещо, което се случва във вашия живот, очевидно. Добре, нека да видим, щом са толкова близко в обкръжението на хората, които ни гледат тук днес, защо наблюдаваш тайно, а не явно и с каква цел го правиш? Тъй като виждам, че има някаква причина, поради която да правиш, да отбраняваш иманието си, да отбраняваш парите си, да отбраняваш дори най-милото си. Нека да видим какво стои в тази връзка и защо наблюдаваш тайно, а не явно. Цепим. Ами защо? По десятката на мечове тази жена казва, че нейното сърце е разбито. Забили се нож в гърба. Тя не иска. Тя очевидно тук някой е подходил доста, как да кажа, нечестно спрямо към нея. Опитала се да отбрани, да защити това, което има, но не е успяла и точно поради тази причина тя отбранява. Е в отбраняваща защитна позиция. По десятката на мечове, каквото е станало, е станало. От тук нататък казва, аз съм длъжна да продължа напред. И доста голяма, как да кажа, много дълбоки мисли има тук. Много тайни неща има със сигурност. По карта на Луната има доста мистичност. На пръв поглед го гледаш невинно създание, но всъщност това е един доста умел и опасен хищник, от който вие може да се страхувате. Имайте в предвид, че тази жена, като че ли тук малко или много мисля и усещам, че като че ли не ви мисли много доброто. Да. Най-вероятно това, което сте си казали и сте изговорили с тази жена, под една или по друга форма, определено някакви думи тук са си свършили своето по петица на мечовете. Тук сте се скарали,
Не сте успяли да се разберете. Казали сте си някакви обиди със сигурност. Имало е някаква борба за надмощие, кой е крив, кой е прав. Другото, което видях още тук, че точно поради тази причина и тази отбранителност в тази жена по девятката на жезли. Девятката на жезли със сигурност е карта, която говори за това, че човек наистина си поставя огромни стени, които другите по една или по друга форма не могат да разбият. И точно и поради тази причина усещам и тази мистерия, тази таинственост, това притеснение. Има някакво притеснение в тази жена. Има, как да кажа, тази жена със сигурност има някакви скрити намерения, скрити желания и страхове спрямо вас самите и се опитва да проучи някаква ситуация, свързана с вас самите, тъй като вие определено стоите настрани. По пажа на пентаклите бавно, но славно сте си поели тук пътя, поели сте по нов път, като че ли тази жена е искала да ви насочи към нещо, което да потръгнете, но вие под една или по друга форма по пажа на пентаклите бавно, но славно сте тръгнали там, на където искате да тръгнете и не сте я послушали. Пажа на жезлите говори тук, че определено вие сте разделили пътя си. Може би тук стана въпрос за някой, за някаква майка, за някаква приятелка, за някаква сестра или за човек, който е бил във вашето обкръжение и то много близък на вашето сърце, тъй като това е бил човек или е човек от вашето обкръжение със сигурност или вашето семейство по четворката на жезли. Това, което мога да кажа тук е по пажа на жезлите, че тази жена определено има някакви мотиви и по пажа на пентаклите и по петицата на мечове. Тази жена определено има някакви мотиви, с които прави това нещо. Но вие може би знаете коя е тази жена. Вие се досещате коя е тази жена, кралица на пентаклите, земна стихия. Вие се досещате според мен коя е тази жена. Защото тя е много близко до вас самите. И е доста така, може и дори да е по-така на възраст, жена да е по-възрастна дори от вас самите, но тя е доста така в доста отбранителна позиция, както ви казах, но имайте си едно на ум, кой е във вашето обкръжение и как се държи спрямо вас самите, тъй като има някаква мистерия, някакво тайна има в дъното на тази ситуация, която очевидно пред вас не е открита, не е категорична, не е явна. Дори по пажа на пентаклите тук вие дори не знаете за какво става въпрос, тъй като това нещо си е доста така заровено в тази госпожа. Не искам да дълбая повече, но определено тази жена ви наблюдава тайно, а не явно. Досетете се коя е тя. Минаваме към трети вариант. Така, минаваме към трети вариант. Тук пак излязаха доста интересни карти, но не и открити за третата персона, която ви наблюдава. Това е човек, който определено се занимава с нещо, което е свързано с лечение. Тук може би човек, който ви наблюдава тайно, е човек, който е в медицината или в сферата на физиката, биологията или химията. Човек, който се занимава точно с тези неща. А може да е човек биокар по тази карта. Може да е човек, който забърква тук някакви отвари, забърква някакви неща. Осмица на пентакли. Доста усърдна работа, доста усърден труд. А тук по карта излезе 16-ти главен аркан и 17-ти главен аркан. Тук този човек под една или по друга форма, това е неговата обща енергия на това, кой е той. Определено нещо в живота на този човек се е случило като гръм от ясно небе, дори той самият не е очаквал, че това нещо ще се случи. Загубил е под една или по друга форма спокойствието, което тук очевидно виждаме, че той самият е имал. Героят в картите ни гледа очи в очи, т.е. гледа към нас
и реално той ни показва някакъв факт в настоящето, а именно това, което ви казах, че е загубил спокойствието си. Другото, което можем да кажем тук е, че може би е получил някакви прозрения относно това по какъв път да тръгне, като съчетаем 16 главен аркан и 8 пентакъла. Със сигурност човека е имал някакви доста дълбоки прозрения за това как да осъществи мечтите си, как да сбъдне своите лични очаквания. Чакай, че не се вижда така много хубаво. Как да сбъдне своите лични очаквания и също така е узнал и е разбрал как най-вероятно да направи така, че да бъде забелязан, да бъде успешен, да върви по правия път в живота си. Но със сигурност тук нещо се е случило в живота на този човек. Добре, нека да видим сега. Защо този човек тъй като той не се изяви кой е всъщност, това е някой, който ви наблюдава тайно със сигурност. Но защо е тайно, а не явно? Много интересно. Много интересно. Тук излезе петица на чаши, което всъщност говори за това, че като че ли този човек е получил някакво дълбоко разочарование. Има някаква дълбока мъка в самият него, която той очевидно е изпитвал. По петица на чаши също така можем да кажем, че тук има доста, както ви казах, големи разочарования. Виждам, че може би този човек е очаквал от вас самите нещо и очевидно тук е пропиляни шансове има, разляти чашки има на земята, които очевидно вече не могат да се върнат такива каквито са. Също така виждам, че тук този човек не може да прости нещо. Казва, аз не мога да простя, защото исках да споделя богатствата на своя характер с теб. Исках да споделя с теб моите идеи, моето вдъхновение. Исках да вървим като че ли към някакъв път. Този човек със сигурност е имал някакво така, как да кажа, намерение към вас самите. За какво точно става? Някакъв план, някаква идея, някакъв проект дори, но нещо се е случило. Какво точно се е случило, сега ще разберем. Защо още е тайно, но не е явно. Явно тук стана въпрос за нещо, което определено става на въпрос за хармония, за щастие, за семейство, за някакъв сблъсък по петица на жезлите, различни мнения, конфликти, недоразумения, сплетни, задкулисни игри, дори бихме казали. Но тук определено нещо не е както трябва да бъде. Ето, забележете. И сега ще ви кажа защо. Не е явно, е тайно, защото стана въпрос за някаква лъжа, за някаква измама. За някой, който очевидно се представя за един, а не е такъв какъвто е във вашите представи. Тук имайте се едно на ум, защото картата на The Devil 15 главен аркан определено говори за някаква измама, за някаква тайна, както ви казах, и за нещо, което на пръв поглед не иска да бъде показано, защото ако е явно, а не както в случая тайно, ако е по този начин,
това нещо може би ще развали хармонията, ще развали уюта, ще развали някакъв висш съюз, дори бих казала. Ще изтегля още 2 карти като допълнение. Ето и отговора на въпроса защо не е явно, ами е тайно. Защото човека, който ви наблюдава тайно, е човек, който непрекъснато мисли. Нощно време сън не го лови. Определено нещо тук със сигурност е излетял, както ви казах, и по петица на мечове, разочарование, тъга, мъка, обсебеност дори, натръпчиви мисли и състояния, било каквото било. Няма това нещо да се върне под една или по друга форма. Тук определено стана въпрос за някакви обсесивни, натръпчиви, токсични състояния. Може дори да стана въпрос за някаква завист. За това, което вие имате, а този човек няма. По карта на The World тук нещо е свършено, нещо е приключило, нещо си е заминало, нещо е отлетяло и определено е имал някакъв крах. Нещо явно вие сте били причината да свърши в живота на този човек. Вие се знаете какво точно. Свържете го с ситуацията и момента, в който вие самите сте били в някакъв случай или в някаква ситуация, в която сте били, но този човек със сигурност нещо вечер се става, не може да спи, стеснителен, притеснен, очевидно много тъжен, самосъжалително държание има тук. Дори бих казала и унищожително в някои случаи. Точно и поради тази причина това, което може би се крие от вас и не се показва, е нещо, което на пръв поглед пред вас самите изглежда перфектно и идеално, но не е такова каквото е. Но това нещо най-вероятно и вече в миналото е приключило, така че излязоха 4 главни аркана, така че вие сами по себе си съдете за това, което ви разказах току-що. И ви благодаря, че бяхте в канала на Узнай съдбата. Последвайте Facebook страничката ми и YouTube канала ми за още видеа. Чао, чао и до скоро!